тогава винаги става така, защото той винаги ни пуска нещо такова, как се казваше, да играме баба сляпа с него или такова, и тогава ние винаги играме с него. Той това преди баба сляпа. Да, бе. И тогава, как се казваше, и хора, вече съм готова с гърмила ми, сега ще си правя косата ми. Сега съм готова с косата, бебе. Оди, мамо. Стой малко. Аз си ги използвам това гарния фруктис. Много ми помага с косата. Винаги, защото се върша, тогава слагам вода и шампун, за да има още, защото обичам това спрей на гарния фруктис. Винаги ми прави косата супер мека и супер гладка. Ага, твоята си е рошава до кокош. Да. И хора, знаете ли какво? Винаги това ми е много хубав гребен. Той много хубаво ми реши косата. И хора, сестра ми е луда. Тя е глупава. Маниция, тя е глупава. Супер глупава. И те хора, като цяло това е моя мейкъп. Сега само остава косата ми и готова. Така, ще си сложа. Забравих сенчици, да си сложа. Те сложа само малко. Тук малко бело. Тук малко бело. Малко тук. Добре. Ко? Мама е слагала обаче един вайнах с тепеш. Ама само това, защото дали още не е такова Коледа. Да. Да, че имаме много работи. Добре, разкажи на хората какви работи имаме. Хора, имаме много украси. Направо имаме много играчки за ухата. Имаме нова елха, тя е много хубава, с бел сняг. И разбира се, сняг е бел. Няма иначе нещо друго. Така, сега хора, кажете ми какъв стайл да си направя. Чуда се. Мисля да си направя плитка. Но може ли аз ти да правим ти да бъде? Една плитка ти да бъде? Пак да се караме ли искаш? Не. Хора, виж, аз се опитвам. Да. Дина, знаеш ли какво мама каза, защото после, ако сме послушали, ще ходим при Матей и Роси. Можеш ли? Да питам ли? Не, тя е казала, щом не. Не е казала, що ще ходим при Матея и Роси, щом ме послушали, тя е казала. Нищо не е казала, просто аз си я питах, а тя не ми е отговорила. Ще видим, после ще й кажа. Добре. О, може ли аз да участвам Ще с теб? сложиш малкото крем. Какво ще правиш? Ще те правим също да ти покажа, може ли? Ако искаш. Добре. И Дина, искаш, моля да играй с мен, майка и бебе. Добре. Yes. Скоро Хора, аз и сестра ми много обичаме да се гримираме. Направо гримирането е много забавно, нали, Дина? Хора, И аз хем винаги лесно. да направиш така, винаги е така, тук, така. Да, фондите си тя винаги взеш. така прави, да. И тогава така, и така, и тук. И тогава е така, и тогава е така, и... Е, тук фондите. Виждате ли колко много хора? Тя обича фондите с сестра ми. И сега само остава стединг спрей. Сега само остава... Не вземи той. И сега само остава... Сега само остава сетинг спрей и съм готова. И тогава се бачвам с косата. И тето хора, моя спонж. Тя има много други, сега ще ви ги покажа. Стойте. Това е нейното. Аз сега ще ви покажа нейното. Да, покажи моето. Сега ще ги взимам от тук. Ето ги нейните. Има още много. Сега ще ви ги покажа. И тя има много цъка. Тето и тя има такива. Тето виждате ли? Не може да използвам това бронзър, защото моят бронзър свърши. Що свърши? Това е блаш. Какъв бронзър. Добре. Едно седи си на местото. Ох, ако ми се. Сега сложи бронзър. И сега съм готова с моя грим. Или не, аз няма да си я правя прическа, ще си сложа. И